Ако си добър, се чувстваш много добре. А щом си добър, ти си обичан. Вълк! Вълк! Какво правиш? Какво правиш? Тръгвай! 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 Лошите момчета! Хванете ги! Хванете ги! Откраднаха златния делфин! Стига, не можеш да го докажеш! Бебето ми! На колена е, лоши момчета! И горе ръцете! Никога да се махаме от тук! До скоро, капаци! Току-що стана малко странно. Лошите момчета. От 15 април.